да правим една външна инжекция. Караме и всички полезни неща, които се съдържат в нея, и караме директно, те стигат директно. А топъл ли е поставено? Да, топъл е, значи за топлянето на водна баня или на това нещо, което лидера предлага и е удобно. За топлянето с малкото пръще температура и за храна за 9. С микрофона и команда. Като говори връща микрофона до него. Просто трябва да се нанесе мека на целия гръб. Първо малко да свигне, така това започваме. Тук има клиенти, които казваха, толкова бойки съм изял, колкото ти си ме бил. Това е за мазохисти. Но пък е готово. Значи те само се променят. Колкото си е хубаво злата и така нататък, в един момент в момента, в който се отворят, започва да се излиза